Здравейте всички, аз съм Лекрина и това ще бъде първият епизод на моят канал. Той ще дойде с закъснение, тъй като имах лични причини, поради които не можех да го кача. Но стига толкова, смятам направо да започвам. Както виждате, ще правя поредица на Евротрък. Това, което още сега ме яд е, че играта ми бъгна, не знам защо. Тъкмо в миналия епизод споменах за тези неща, направих си акаунта ето тук. И направо да продължим до където бях стигнал. Бях създал името, всичко и точно ме спална в камиона и разбира се играта ме кихна. И се ядосах. Чаках 2-3 минути. Рестартирало. И сега, слава Богу, ще мога да продължа. Това, което споменах е, че започнах от град Хановер, си започнах в Германия. И точно разсъквах контролите, когато натиснах това и играта крашна. Тън. Тук сега му огледала. Едното огледало ще си сложа. Хора, намерих го, ето това си регулирам това. Оле, когато не си играл от време да забравяш доста. Добре, ще си го направя така. Нека да тръгваме. Леко. Оп. Добре. Доста ми би се искал да пусна някаква песен, но проблемът е, че YouTube ще им блокират клипа заради авторското право. Това вече го знам от личен опит, тъй че кофти. Доста ми харесва това най-много на Mercedes-Benz, модерното. Даже показва скоростта, с която се движите. Това за мен е голям плюс. Добре, как беше? Как беше? Ето. Първо си включи нормалните светлинки, нещо да не объркаме. Даваме мигач. И свиваме. Добре. Супер. Опс. Спираме. Добре. Това е готино. Какво ти сраме? Добре. Всичко е мега модерно. Мятам да го оставя временно е така. Добре. Тръгваме. Смятам, тъй като да не е твърде тъпо, да си така да просто да обсъждам нещо. То супер спря. Момент. Само да не изпусна контрол, защото играта ми гличва яко. Боже, какви върша. Какво? Тая нова клавиатура ще трябва да изсекна. Превозом. Леко, добре. Please, don't glitch. Не ми казвайте, че изпуснах пряката. Боже. Какви ги върша, олелем, боже. Ще правя глупостта на века, казвам ви. Не! 100% ще влез към работата, ама
Дайте така напрот, да не рискувам. Не! Оп. Задна. Стоп! Не! Боже, още си мисля, че съм идиот на годината. Тръгваме. Няма да блъскам никой. Всичко ще се мине. Супер! Какъв кеф! Нека този път не оклепам работата. Трябва ще стигна за 2 пъти по-бързо време. И стигнахме. Леле. Окей. Добре, с паркирането я сме... Това път ще се опитам. Айде. О, как гличва. Той. Пардон. Ужас. Знаете ли какво? Не мога да се разправям. Да ви кажа, не знам как ще паркирам с това темпо. Не. Добре, сега ако изправя и камиона... Грешна посока, грешка. Ужас. Получава се. Сега трябва някак си да се направя синхрон между камиона и товара. Не. Не мога да се разправям. Да, малко съм оплескал работата или иначе. Супер, моя гараж! Вече мисля. Мерцедес. То Мерцедес ми е втората любима марка. Как ми се пуска едно радио, ама не мога. Нека да започнем с първата ни работа. Ние няма така, затова ще почнем да правя някаква доставка. И частите от Хановер до Дортмунд. Какво превозваме? Трактори. Добре, трактори. Както и да е. Поне нещо няма да е. Ще пътувам много повече. Но какво е това, нали? Поне няма да носят трактори. Защото само това не ми се носи, честно. Да кажа. Не. Миналия ми харесваше толкова. Кара. Как ги паркират така на тя. Но, айде да тръгваме. Първата ни далечна доставка.
е доставката, или поне до половината, смятам да спирам клипа. Я сега да направим доставка. Като минат някъде към 13-14 минути по моят часовник, който сега почвам да засичам. Видите, ще спра клипа, ако не съм свършил. Ако свърша по-бързо, няма. Но като гледам каквото темпо се движиме и времето, което ни показва долу дясно, скоро няма да свърша. Това ще остава така. Поне не превозваме трактор. Обаче звукът не е толкова зле. И всичко е саурио. Пускам автопилот 63 км. Спри! Ох, тая ръчна. Момент. Имаме писмо. Честито. Благодаря. Тъй, нека го загасим. Докато не стане жълто, или поне... Всъщност, докато не стане жълто, няма да го включвам. Айде, дай, колко време мина? Малко, как точно го оцелих? Просто мислех, че е крайно време да паля, да не се... За първи път да го оцеля толкова точно. Игричката е доста приятна. Мисля, главно да се харесвам заради нейната графика. Доста е реално всичко. Аз само ще поръцъкам контролите. И за смене на таблото, светлинките е L. За кас, другото L е дълги късик, е като. Чистачките. Ох, ужас. Какво направи, бе? Оле, аз съм думал киналото. Спираме с чистачки. Мигачи. С контрола с спейс спирачка. Ентар не бих искал да рискувам. Да не оплескам работата. Леко да останем на пътя. Поне аз кабината остане на пътя. Супер, излизаме на пътя. Ние сме към последно, най-долу. Киев, мисля, че... Не, Кил. Оле, боже, как ви чета. Кил. Оф, те забавно право. Дай се да пусне едно автопилотче. Точно, че намаляте, то е ясно. Оп. Опа. Май пътях, че ще спре. Че си... Ние сме 140. Теше. Аз един път на такъв зоби бях мадал макси за 70, като го взех. Сами ще разберете. Може да се сетите какво ще стане тук. На такъв завой. Чакай колко аз даваш на макси.
Аз не дам никаква газ. Нито пък спирачка. Както цепи. Ох, не е мраза. Така да цепи, затова ще дам малко газ. Може да донесе там на мантинелата. Това да си мина съвсем нарочно. Газ. Сега ще стане по-приятно. Аз сега ще направим и допълнителни настройки. Направих валежите по-големи, защото до някъде малко повече ми харесва като вали. Смисъл, по-приятна става обстановката, нещо такова. Затова просто поувеличих малко шанс да завали. Разбира се, не ги макснах. Не се намираме в Лондон, където пролета, лятото, есента и зимата се случва само едно нещо. И то вали. Газдай! Тир! Давай! Не стопай! Добре, набрахме скорост. И тук слагам автопилот. Добре, виждам, че 80. Не, няма да се отбивам в бензиностанция. Бензин имам. Оф, какво е аз? Дайте да увелича скоростта. Оп, на границата. Още 200 км и 3 часа и 9 минути. Айде вече и 8. Ограничение 100. Супер. Внимание, опасни завои. Добре, аз слагам ограничение на 86. Майко мил. Таксираше. Тук премивам. Дали спрегвам този автомобил. Се хаш. Яко. Оп. Леко стази. Добре. Супер. И парите, които си спечелих миналия път, отчумях. Какъв съм? И аз. И бабунка. Оп.
някакъв момент ще завали. Надявам се не. Ако тази част не успя да снима клипа, то стоянък ще го направя в другата. Момент. О, със сигурност няма да успея. Ох, боже, колко е неудобно. Майко мила, аз ще ги върша, аз съм като пиян шофьор. Добре, ще ти гледам огледалата. Искал да снимам на други игри, но за жалост не съм се ги изтеглил. Но все пак не казвам, че няма да снимам на тях. Просто до сега това е единственото, с което разполагам. Мисля, че е American Truck Simulator, но той има само два щата, в които можеш да караш. Градовете са малко, е тъпо. Направо да си го кажем. Би било доста по-готино, ако може да си караш из цяла Америка. Мисля, в щатите, в смисъл. Да сме по-точни. Добре, 115 км и час и 50 минути. Не е зле. Но със сигурност няма да успеем да ни минем. Тъй, че след малко ще тегля отбивката страни. Аз ще спускам фаровете. Не, какво? О, добре. Те си пусна само те си. Ох, добре, чакай, малех се да даде. Мале, помилих си, мале сега не трябва да свим. И в последния момент занка и така завой. Оле, аз съм забравил автопилота. Какво съм правил, не знам. Те ще трябва да си наваксам шира, защо пък толкова бавно изведнъж тръгнахме надолу. Газ. Активен радар ли? Моля? Просто така да си го направя. Ще ми е по-лесно.
само на мен ми се стори, че от тук май минал. Не сме минали. Всъщност минахме, ама не по същото. Ох! Майко. Хора, мисля да това да е всичко за този клип. Тъй като минах отдавна мод. 15 минути отдавна минах. Направо ще отбивам. И тези, които са го гледали до края, благодаря. Окей. И да, това хора, смятам да е всичко за този клип. Благодаря за вниманието и за това, че сте го гледали. Харесайте, коментирайте, споделите. Дайте положителен вод. И ако ви е харесало... Ох, боже. Все едно. Аз бях лекаринар. Това ще бъде всичко за този клип. До следващия път. Чао!